Това е много добре. Трябва да има гарант на... Естествено, абсолютен гарант, че съм. Не трябва да оправим нещата, защото иначе... За мен е важно да знам, че това, което ще пишем днес, е изпълнимо. Ами, управител ме уверил, че е изпълнимо, така че ще работим заедно и аз каквото много ще му помагам. Точно така, защото ние смятаме, че без ваша поддръжка, най-малкото морална, те няма да могат да изпълнят една толкова амбициозна програма от финансова гледна. Да. Защото трябва да се направят бързи инвестиции. Това е виждането на моите специалисти. Ние познаваме проблема с много години. Да. Има огромни загуби, това е първият проблем. Да. И всъщност, ако успее да се намалят загубите рязко, с си дадох около 250 милиона, след което от януари те да излезат на свободния пазар, но за да излезат на свободния пазар трябва да покрият текущия дълг към общественото. След това към крайния сметка, за това, че имат финансова група, просто много сериозно. Ние сме предложили управител да прави сега на програма, така че той ме е запознал с всички проблеми, какво е положението, което е заварил, което между другото не е точно това, което предишния управител се заявил, че остава. Има малко неприятни новини в тази насока, но мисля, че новия управител с една доста добре написана програма ще успее да се справи. И благодаря ви, нали, че все пак проявявате разбиране. Доколкото разбрах, вече милиони и колко сме успяли нещо да правим. 1 милион 30 хиляди сме превели. Това показва някакви усилия. Показва усилия. Защото просто няма как в момента да събере повече на този етап. По отношение на намаляване на загубите, ние сме се разбрали, че ще направим един план и ще проверим тук близките села. Да видим откъде идват тези загуби, защото нещо се оказва много по-големи, отколкото би трябвало да са. Една цялостна разбивка ще ви направи, да. Така че аз ще следя много от близко процес и ако има нещо, ще ми звънете даже и на мен. Директно, аз не си взех визитките, но ще ме намерите. Ще ви намеря. За нас е много важно, като това е вече втори споразумителен протокол. Да, знам. И ние, ако този го нарушим, ще трябва да изключваме. Аз не искам да изключвам. Искам да работим и да няма спиране на подаването. Това ще бъде много неприятно за всички нас. И няма как всичко възможно. Добре, дайте пак да си стиснем ръцете. Това ще ви даде сигурност.